И как е хора, отдавна не съм правил видео. И това е бързо ревю на Monster Monarch. Това е новия монстър в България. Може би има още някакви нови, не знам. Но да го опитаме набързо. Така, аз съм го опитвал преди, няма да лъжа. Има вкус на студен чай, праскова или на сок праскова, буквално се с праскови. И добър е, освежаващ е, със сигурност ще има много хора, които ще го харесат. И няма лош монстър, това е. И така, трябва да намеря място, къде да го сложа. Ще размествам абсолютно всичко тук, не знам колко кенчета станаха, нещо сорта на 32. Имам два американски кена, които ще ги ревилна, нямам си никога представа кога. Но да, това е колекцията, става все по-голяма и може би скоро време ще трябва да я мести от тук. Добре, за това си заслужаваше. Има още шоу, ще